голям дервен. 5 българи с една мърла, хитра циганка. 5 човека. 5 човек. Няма, те измряха, дигнаха се градовете. Welcome back to abandoned Bulgaria, around 30 minutes from Elkovo. Stone throw from Turkey. Stone and brick, you know it, it's a classic southern build. Тя е хубава къщичката. And let's check out the house. First thing we're noticing is the new doors, and we have new windows. Somebody has already started doing some repairs. So we have 3 rooms. Та къща сложи до грама. We have, again, new windows, concrete floors. It may have been rewired, but it's best to check that. Here we have the second room. Again, new windows. God knows what happened there. That is a cool door. And the third room, again, same as the other ones, new windows, and that is what I call a blank canvas. And I don't know if I mentioned, but you have this beautiful entree the minute you walk in. Правиши такова. Unfinished extension. Let's not forget the dungeon. Коя година? Тя е правена 54-та година. Okay, that actually looks very nice. Maybe just close off this part, put a nice window. So yeah, it has to be said, it's a nice solid structure here in the sunny south. Ми стара къща, ма. Стара, ама то като ремонтираш малко. And the first one to slap down the deposit takes the whole lot. The best of the south. Моята баба ми е казвала за това село. И тук насам, тези баири, това всичко е било къщи. Голямо язво. Селото. Да, селото. Събота, неделя, сватби. Пълно с хора. Хора на центъра. Много беше много хубаво. И пак даваха наряд и оставаше и за нас. После почнаха тютюни. Майка ми накараше да работим тютюн по 2000 низи. Първите в селото ни бяхме. И идваха журналисти да видят как една жена може да нанижи толкова низи. И викам на мама, мамо, не сме били толкова бедни. Защо ме караше да ходя да работя по хората? На старата митница едно време пътя за Турция е минавал през нашето село. И има митница. И турците искаха пак да направят, да възстановят стария път. No D-visa? No problem. Defect to Turkey. Ама много интересен живот беше. Тук нагоре вършачките женат нашите с такова сърп. Да. Трябва да работим. Не сега. Внук ми, аз един внук имам. Той се по дискотеки ходи. Everybody goes to this place back in the 90s. But now it's 2025, and as soon as we join the Eurozone, this place will magically turn into a bustling metropolis. It's going to look just like London. Oh wait, that's not in the EU. Okay, so Brussels. Гърци, като преминаха на еврото, обедняха. Също нашите българските цигани, как пишат, ще стане Сега много като дойде бедни. еврото. Много бедни ще станем. Както Гърция станаха, така и ние ще станем. Една камбана и имаме, дето е правено от много години, бронзова. Много хубава. То имаше и в училище такава, ма. А тук имало ли е училище? Имаме до къщата от среща, това е училище. Взимаха я на казармата, от казармата изчезна. И сега тая камбана я прибрали в съвета. Тя камбана не е за съвета, тя е направена за селото. Да. То по времето на Тодор Живков по-добре ли беше? По-добре беше. По-добре. По-добре беше. По времето на Тодор Живков. Значи тогава аз съм имала труден живот, на тук селския живот. В града е по-лесно.
И ми викат, какво правиш на На това? селото е по-спокойно, по-красиви Какво гледки. правиш имаш на това село? Викам ми, Колко чужденци има тук в селото? тук няма чужденци на село. Купиха къщи, някои купиха, ама не са дошли да живеят. Total population of 1, 2, 3 people and the Каракачан. Говорят, че щели да дойдат много чужденци да живеят. Аз се радвам да дойдат. As always, full details over on Rightmove.